Русия е съставено от такан цветен сакман с украса от гайтан. Заедно с това е избродирана памучна риза, такана престилка, със сребърни пафти и богато украсени плетени чорапи и кожени цървули. За братката е от памучен плат. Тази носия, която току-що ви представих, е от област Благоевград, град Петрич. Това е празнична народна ергенска носия от област Ловеч, село Деветаки. Младежът е облечен с памучна бродирана риза, върху която носи елек с син кант. Поясът му е червен такан и украсен с бродирана кърпа. Панталонът му е широк до под колената. Носи шарени чорапи и кожени обувки. Това е санданска обредна мумийска носия от област Благоевград, село Пирин. Състои се от син сукман, пъстра престилка, такана, сребърни пафти, за братка оранжева и златни украшения върху нея. Има шарени чорапи и върху тях цървули. Това е северняшка празнична носия, област Видин, село Кула. Има пъстра риза с характерна шевица на деколтето. Има и украса на главата. Шарена престилка и пола и цървули. Тази носия е от област Пазарджик, село Бъта. Тя съдържа жълт сукман с черни окраси по нея, тънка престилка с тъмни цветове, бяла риза с сини шевици по нея, кърпа за братка с дънтерна окраса, гердан от стъклени червени маниста, плетени чорапи и кожени цървули. Това е тракийска женска носия. Тя съдържа червен сукман, бродиан и украсен с черни нишки. Бяла памучна риза с широки ръкави и шевици. Черна бродирана престилка и колан с сребрени пафти. Бяла забрадка за главата и червена панделка за коса, украсена с пендере. Цветни чорапи и кожени цървули. Това е традиционна невестенска носия от област Кюстендил, град Дубница. Съставена е от елек с пъстри украшения, пискюли, престилка с шевици и кайтан. Момата, но невестата носи и риза, богато украсена с най-различни цветове. Традиционните обувки са цървулите с шарени чорапи. Това е носия от област Смолян, село Широка Лъка. Представлява черен сукман и риза от памук, такани с сърм. На главата носи хубава забрадка, украсена с звънени помпони и маниста. Има престилка, шарена, носи шарени чорапи и кожени цървули. Сега ще ви представим мумийската носия от Годеница, област Ловеч, град Угърчин. Тя е съставена от вълнен сукман, такана престилка и памучна риза с бродери, такан колан,
украсен с празнична памучна кърпа. Плетени чорапи с цървули и за украса на главата се използват цветя и пера.